Wesną moje rano i poprzedno, wesną moje pekasy mi potrebno. Jestem mędrze bracia oberna, jak naupryczka syterska sewerna. Pasją ludzie ze szlipy tak wyskryje, patrzę służy to zabina olejije. Matki perda kurorska chwilija, odjała rzecz. Etażną, wesną moje zamęteka je ważna. Szczątą zeną i stane zamowe, prosty temat odecki ja oka. Zesky mecze spetarda oberna, jak nauczyczka sygnepy da sewerna. Zeki ten twoje macia bulija, daje odmęcz. Wszystko sama publika to się była policja też. A ja wybiorę. Dobra, зараз прикладно, що запевнено, що ми не вас поглянемо, говорить, що вони послуги, вони розпорядні. І люди хочуть участвувати. Как это? Алекс, сколько там? Ну, започне. Чекай. Окей. Значи? Окей. Давай, чекай. Чекай. Вот Софья, Маргарита, Софья знает, о чем его сказать. Я открыл, соединил, и колпаки накривил. Ветер удобно внутри. Добре, благодарите. Чекай. Откъде ще идеш? Волно. Давай да дъчка. Всеки ден на тротуара, весел мига се товара. Най-общи го поздравлен. Дай го готово. Дай на тази, там. Яра, на тази. Дай на тази. Давай да чекай. Яра. Ще ми глас. И там так. Добре, благодаря. И как ще стане? Откъде сте готовки? От София. Давай да чекай. Бате, кой е този ногира? Левски преобрати се нарича той. Роско или... Добре, благодаря. И как? Ама. Давай да чекай. Сам. Соня. Жена казва на двигачи, да не се защити на сини, че искам да питам нещо бащата. И как се казва? Откъде? Изкъсено. Няма да чекам да се
Да, ето, че как говорят жабчетата, сте много сложни гласове. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? АБВ тире запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски дели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? Откъде що? Давай да чуй какво се подготвя. Силен глас. Мами, купалища, арцалинки, едама, се. Още има да научиш. Ти как се казва? Откъде си? Мама ми купи днес нова книжка с картинки, гледам я с интерес и различвам избори. Супер зайче как играе, там и стана, как удебне стара лесна кълбо, ще избави зайчето. Мама ми купи днес нова книжка с картинки, гледам я с интерес и различвам избори. Мама ми купи днес нова книжка с картинки, гледам я с интерес и различвам избори. Супер зайче как играе, там и стана, как удебне стара лесна кълбо, ще избави зайчето. Мама ми купи днес нова книжка